този епизод на предаването По пътя професор Бойко Рангелов разказва за най-забележителните места на планетата, които е посетил. Аз смятам за щастлив човек. Бил съм на всички 5 континента на Земята, посетил съм над 70 страни. Сред тях са Исландия, вулканите Етна и Везуви, Западните Кариби и остров Ливингстън. По пътя на 4 март, събота от 16 по ETV.